Вчера се сблъсках с нещо, което ме накара да преосмисля начина по който правя инвестициите си. Всичко започна, когато един много близък мой човек, уж на шега, но до някъде и сериозно ми каза: знаеш ли, че изпуснах голяма печалба, защото преди година не ми помогна да си направя брокерска сметка. Това изказване породи много въпроси и за това ще разгледаме какво би се случило, ако преди година 10 000 долара бяха инвестирани в S&P 500, Tesla, Nvidia и Palantir по разпределение, което имаше моя приятел. И кои са важните уроци от резултатите. Ще говоря и за заблудите при поглед назад във времето, вземането на печалби и как тя влияе на крайния доход, влиянието на бичия пазар и как всъщност може да сме подготвени за корекция или за мечи пазар, а и други успешни активи, като златото и биткоин, които може би пропускаме. И така, след като получих обвиненията, попитах в какво щеше да инвестира тези 10 000 долара. Отговора и подхода ме изненадаха. Каза, че половината ще да бъдат в S&P 500 ETF, а останалото поравно в Tesla, Palantir и Nvidia. Ясно е, че подобен избор днес изглежда логично, заради голямия ръст на пазара през този период, и затова исках да видя в крайна сметка има ли някаква логика в този избор. Това, което отговори, всъщност така не мога да отреча, че показваше и ползата от това, което правях. Каза, че просто в YouTube канала, който е 100X, през цялото време, преди година и повече, аз говорих основно за 3 компании. Това са Tesla, вече ви е втръснало, Palantir в много голям степен и Nvidia. В същото време препоръчвам, че е много добре 1/2 от портфела да бъде в S&P. Стана ми любопитно, всъщност какъв ще е резултата на тези 10 000 долара, инвестирани преди година. Ето тук е една таблица, която съм показал как би изглеждала тази инвестиция към 24 ноември 2023 година. Така, 50% или 5000 долара в SPY, това е ETF, който е в долари, много лесно така се вижда, защото отговаря на индекса най-близко. И останалите 3 акции са по 16,67% поравно, което прави точно 10 000 това разпределение. Ще получим акциите, които могат да бъдат закупени, като се раздели сумата по цената и получаваме съответно 11 акции за SPY, ETF 7,1 в Tesla, 34,9 за Nvidia и 86,8 за Palantir. Можем да инвестираме като фракшен, т.е. даже не точно число в акции, това позволява в момента, т.е. инвестиране по сума. И съответно се предвижваме една година напред към днешна дата. И виждаме, че имаме в SPY цената, след като е 595, е 6540, съответно за Tesla от нарастването от 1600 е станало 2496 и така за най-сериозното е при Palantir. Този ръст от 236% води за периода до 5592. И реално, като сумираме тези суми, виждаме близо 20 000 долара, т.е. 96% нарастване. Основно рекорда, както вече споменаха, Palantir при Nvidia 197%, Tesla е нараснал с скромните 50% и S&P е 31%, което сами си дадат сметка, че е много над нормалното, защото обикновено годишно около 10%. Така че ето как би изглеждала тази картина. Сега, разбира се, това нещо довежда, ето ги, всъщност трябваше да покажа как виждам цената към 24 ноември. Ето тук се взима, т.е. всеки може да си направи. Ето преди година е било акцията на Nvidia, също това е за 5 годишен период, но за година е 47 долара. Така че всеки може да провери и да си направи тези сметки. Те винаги са полезни, дават една такава повече яснота
за това как би изглеждал пазара, ако сме били дълновидни и дисциплинирани. Обаче точно това е нещо, което е много трудно. Ако погледнем особено като акция като Тесла, ако сме купили преди година, цената е била $235 и след това сме били свидетели на около 4-5 месеца на едно невероятен спад от 235 до 149. Колко хора, които нямат дългосрочно мислене и биха издържали да наблюдават този спад, най-малкото ще бъде изключително болезнено и най-вероятно по пътя можем да решим, че трябва да намалиме загубата си и да продадем части от Тесла. Не подобно е и дори с Палантир, който е рекордьора с неговите 235. Има, ако преди година 19,20, тук има $16 след 3 месеца мъка. Колко души бяха издържали и съответно стояли, защото тогава имаше много неяснота. Много хора обясняха как Палантир е невероятно скъп на $20 и съответно е балон и така нататък. Не, че сега продължават тези приказки, но идеята ми е, че лесно е да се каже, че преди една година може да направим такъв портфейл. Съответно, много трудно е да можем да го издържиме през този период. Ако примерно част от това нещо сме продали дори на печалба, защото но това е много типичната грешка, след като сме били в много такъв период на спад, както е при Тесла около 5 месеца, когато видиме примерно достигане до 250, ще се замислиме много типичната грешка е да се продаде, само да си върна парите и съответно цялото движение, защото особено тук ще да изглежда много умно да си вземе парите, защото отново има спад. Така че подводните камъни по пътя за дългосрочното инвестиране са много. За Nvidia ето тук, ако погледнем, те не могат да се видят, но има много такива случаи, в които има много сериозна корекция, като тук през 21 от 25 акцията пада на половина на 12. Така че всичките тези компании могат да ни донесат съответната печалба, но могат и да попаднем в период, на които да бъдат много голям спад. Наистина, да, мога да кажа, че в канала през последните 2-3 години прогнозите са добри, но една от причините е, че ние се намираме във възходящ пазар, т.е. когато бичи настроени инвеститори като мен дават препоръки, те горе-долу изглежда добре, но основното нещо, което в момента бих искал да се фокусирам и така да се подготвиме, че в крайна сметка този бичи пазар не може да продължава за 5 години 91%. Това е доста над нормите за средна годишна доходност. Естествено, тук може да има някакво изключение да продължи този бум, защото се намираме в невероятна технологична революция покрай големите езикови модели. Nvidia показа ясно при последните резултати, вероятно ще направя видео и за Nvidia, където се вижда, че бума продължава и съответно може да очакваме S&P и другите лидери да продължават да дават добри резултати, но като цяло ясно, че скоро ще видим някаква корекция или мечи пазар, което е част от нещата, когато сме дългосрочни инвеститори. И съответно има и още нещо. Да, аз много говоря за тези успешни инвестиции, но в канала, примерно, да говоря за биткоин. Ето биткоин за 5 години е 1100, може би единствено за тези 5 години само Nvidia е доста по-добре с 2500, но така или иначе биткоин се оказа една много добра инвестиция. Аз не бих съветвал в този канал, защото тя противоречи на принципите на така да го наречем фундаменталното инвестиране, което аз виждам, т.е. тук се разчита на това, че количеството е ограничено и че маркетинга е изключително. Биткоина стана вече и политическа инвестиция, печелят се избори, с Тръмп обеща чудеса и съответно и това е причината след избирането му да видим този скок, който наистина е, ако погледнем за месец, е 46%, т.е.
ето тук около изборите, как се промениха нещата. Другия инструмент, който също не препоръчвам, защото дългосрочно нещата не изглеждат много добре, но за последната година златото поскъпна с 35%, което дори е по-добре от S&P, което много, много рядко се случва. Така че аз продължавам да смятам, че златото не е, може да има някаква част в портфела, но много пъти разочаровал инвеститорите и дългосрочно е далеч по-лоши резултати дава от S&P. Но всеки има своето разбиране, няма да чуете от мен препоръки към злато, но това не значи, че златото е лош инструмент. Ако темата ви е била интересна, вероятно видеото, което аз ще оставя ето тук, за големите ръстове след избора на Тръмп и какво още може да очакваме за пазара при така развилата се ситуация и големите очаквания за ръст на икономиката през следващите години. Така че ще се видим там.